Здравейте, приятели! Днешното видео ще бъде посветено на един от любимите ми начини да пазарувам, а именно чрез интернет или онлайн. Доста често получавам въпроси от ваша страна за определени сайтове. Днешното видео ще е в колаборация с EnzoBG, които организират с моят канал и giveaway. Останете до края, за да разберете правилата и как може да се включите в него. И нека да започваме! Като за начало, като любител на козметиката и много силно заинтересована да тествам нови продукти, имах така проблем с някои марки, защото не мога да ги намеря в нашите магазини, но понеже слушам много за тях, искам да пробвам нещата им. И съответно, когато отворих интернет, имах възможността да разгледам много сайтове, които доставят до нас и могат да сбъднат това мое желание. Това беше първоначално причината да започна да се малко повече отключвам на тема пазаруване от интернет. И другото нещо, което все още ме мотивира, освен марките, които не мога да купя от магазините у нас, е, че доста често намирам много по-добри оферти в тези онлайн магазини. По-изгодно ми е да пазарувам много неща, които, например, ползвам често, на по-ниски цени ги намирам. Много оферти правят, много промоции и не на последно място, тези сайтове ми съкръщават процеса на пазаруване. Нещата се случват много бързо, стига да знам какво наистина искам и понеже съм малко по-опитна вече, не ми отнема наистина много време. С няколко кликвания вече имам направена поръчка и ми остава единствено да изчакам времето за доставка. И тъй като аз основно пазарувам козметика, днес искам да споделя с вас моят подход, когато аз пазарувам и отделно някои трикове как да се ориентирате и да правите по-успешни покупки. Ще си помагам с компютърът и примери от Enzo, защото мисля, че този сайт съм го пробвала вече достатъчно пъти, за да съм убедена в качеството на стоките вътре. Нещо, което съм ви казвала и преди, но държа да отбележа в това видео е, че когато се чуди дали един сайт е истински и дали няма да бъдете заблудени от нещата предлагани там и един вид прекарани, е да огледате внимателно как е структуриран. Защото повечето сайтове имат долу-горе сходна структура, но за мен е много важно още в първия момент, в който вляза, да се информирам колко точно е доставката и как се извършва. В примерът с Enzo, вие може да синете до менюто най-отдолу, където дори има секция често задавани въпроси и сами за няколко минути да разберете тази информация. Аз смятам, че всеки един себеуважаващ се сайт трябва да има такава секция, която да доставя на клиента до някаква степен прозрачност и ясност как нещата се случват. При Enzo, например, нещата се доставят с Speedy и може също така да посочите вашия близък офис на Speedy, за да ви доставят нещата. Аз съм пробвала и този метод, пробвала съм и методът да платя нещата преди да ми ги доставят, защото в общия случай е наложен платеж със сайтовете, които са в България. Зависи как ми е удобно, защото от друга страна в този сайт имам и опцията да застраховам моята поръчка и ако нещо се случи, те могат да компенсират тази загуба, като ми върнат парите или пък могат да ми изпратят отново продукта. Доста често получавам въпроси дали продуктите, които взимам от определен сайт и по-конкретно дори за Enzo много сте питали, са оригинални. Все още не съм пробвала техните парфюми, макар че още от самото начало, когато стартираха те продажбата в интернет, бяха силно рекламирани с парфюмите си. Не съм ги тествала, но пък доста тестери съм имала в пратките си от тях. И истината е, че онлайн магазините предлагат по-ниски цени не за да подбият тези в магазините и да имат по-голяма успеваемост, ами защото тези магазини разполагат с един склад, където е стоката и тя се изпраща, нямат много обекти, за които да плащат допълнително наем и персонал, който също да им е един вид разход, съответно цените се понижават. Това важи и за други сайтове, не конкретно само за Enzo, но мисля, че е полезна информация, която по някакъв начин може да ви накара да не се плащате толкова да пазарувате онлайн. И за малко да пропусна да ви кажа, че вече Enzo е част от международната група Notino. Аз съм използвала услугите на Enzo и в друга държава. Между другото, това не е сайт, който предлага услуги само в България. В
още 18 страни може да срещнете версия на самият инсайт. Аз опит имам в Испания, където Enzo беше под друго име и всичко изглежда по същия начин, но като цяло много пъти съм пазарувала от Enzo, както разбирате, дори и не само от нас. Когато си говорим за козметика, има доста рискове, свързани с това какво ще получим и нашите очаквания преди, когато избираме продукта. Аз лично до сега не съм имала неуспешна онлайн покупка. Може би на едната ми ръка се броят продуктите, които не съм успяла да подбера правилно за себе си. Хубавото нещо, когато си отворя един сайт, е, че паралелно с това мога да си отворя и друг прозорец и да гледам различни ревюта в блогове, дори и видеа за самите продукти и сама да преценя за себе си дали искам да го купя наистина и поръчам. Тук нямам някой консултант или продавач, който усилено да се стреми да продаде стоката си. Имам едни човешки мнения, достъпни широко в интернет. Затова също обичам да си пазарувам най-спокойно у дома чрез сайтове. И от друга страна, в повечето сайтове има възможността да оцените продуктите или дори да напишете коментар какво мислите за тях и дори някои потребители споделят впечатления от самите си поръчки. Не само за продукта, ами как сайтът е доставил нещата, дали са доволни от цялата система на обслужване. Много харесвам тази възможност и почти винаги се опитвам и аз да оставя коментар, защото по този начин помагам и на други хора, които ще влязат в сайта. А сега ето и някои от моите тактики, освен разглеждането на много ревюта и четене на потребителски мнения. Както казах, понякога може да объркаме, особено ако говорим за декоративна козметика, цветовете. Аз лично си отварям блогове на любими мои блогърки, а и не само. Търся продукта директно в Google и изписвам swatches, което значи, че ще видите продукта на ръката на някого, показан как изглежда. Аз даже опитвам да гледам наистина много бели момичета, защото аз съм много бяла и когато преценявам за нюанс на червило или за фондитен, си отварям такива ревюта, за да знам как долу-горе ще изглежда продукта върху мен нанесен. Друго място, което ми помага да преценя и избера подходящия цвят, особено фондитен и коректор, защото много пъти съм споделяла с вас, че си купувам фондитени онлайн и от ваша страна виждам, че изглеждам прекалено смела с това си решение. Това е така, защото използвам от сайта на Temptalia, мисля, че беше. Тя има матрица на фондютените и когато сложите в тази матрица 5 цвята, които вече сте ползвали и знаете, че са подходящи за вас, стоят ви, пасват ви, всичко е окей. И след това много лесно може да се ориентирате, защото самата система ви генерира от други формули, други марки и различни продукти, кой цвят сте. Аз никога не съм имала проблем между другото с избирането на фондютен, от друга страна, защото съм бяла. На мен най-големите ми страхове относно такива продукти са свързани с това дали най-светлият цвят ще бъде достатъчно светъл за мен или може би ще е малко по-тъмен. И реших да засегна темата, защото днес точно такива продукти съм решила да закупя за себе си. Имам нуждата от нов фондютен, освен това спиралата ми свършва и някои други продукти, които аз много често купувам конкретно от Enzo. Имам си нещо като топ 5 неща, които купувам от там и само там мога да намеря, защото не ги предлагат по нашите магазини. Номер 1 е моят продукт за вежди. Днес няма да го закупувам, защото вече имам няколко в резерва. Но знам, че доста често го показвам и вие питате. Brow Artist на L'Oreal купувам от Enzo. Също друг продукт, който купувам от Enzo и то за пореден път е тоникът на Vichy Norma Derm. Не мога да го намеря у нас. Предлагат марката Vichy, също и L'Oreal, обаче точно този продукт липсва от асортимента им в магазините. И друг продукт, който също не намирам, е моливът автоматичният на Rimmel East & Snob. Също си го закупувам от Enzo и доскоро си закупувах на Roche-Posay Serum Zinc.
мисля, че така се произнася, може и да бъркам. Но вече той първо се внася у нас и няма нужда да го търся в Езо и да го чакам. Много пъти ми се случваше, когато пазарувам, той да е изчерпан. Когато е изчерпан един продукт, аз обикновено поставям имейлът си и чакам те да ме известят дали той е зареден. Също така може да се абонирате за бюлетинът на Езо и винаги да получавате информация, свързана с последните оферти там и изгодни неща. А сега ще ви покажа какво си поръчах аз. Току-що дойде поръчката ми от Езо и аз я разопаковах, защото нямах търпение. И сега ще ви покажа всичко едно по едно. Всъщност това са нещата отгоре, защото аз вече ги разопаковах. Всичко беше много добре увито в такъв тип хартия или найлон по-скоро, тези, които са с балончета и всички много обичаме да пукаме. Това, което си взех този път, е всъщност почистващия продукт на Lancome, който е на маслена основа. Този продукт видях от Мария и от Валери. Те двете много са доволни и ги попитах за мнение преди да го закупя, така че съм много развълнувана да го пробвам. Друго нещо, което си харесах този път от сайта, ето тези четки на BH Cosmetics. Много ще ми е интересно да ги пробвам, тъй като тази марка не се продава у нас, обаче пък много от американските блогъри постоянно им ползват нещата. Аз вече прегледах набързо четките, защото, както ви казах, отворих пакета. Ето ги, много добре са опаковани, отвътре също с найлони и отделно с друг. Когато ги тествам, ще изкажа по-подробно мнение, но на пръв поглед са много мейт. Също така си взех ето този продукт от тази Top Vid, май беше марката. Дейси беше поръчала версията с тази точно конкретно. Губи ми се плодът, как се казва. Аз бях поръчала тази, който беше с грейпфрут. Нали така се казва това? Нали ме знаете, аз доста често забравям кое как се казва. Този продукт Дейси го беше пробвала и много харесала, но аз не успях да намеря нейната версия на този скраб. И сега взимам версията, която тя много харесва. Ето това са пък маски, защото не съм пробвала скоро някаква маска, която е с тип плат. И си поръчах 3 на различни марки. Тези марки са корейски, едната е Миша, тя ми е по-позната. И другата е Холика. Тези ги виждах много често в Испания, даже мисля, че имаха магазин. Обаче така и не ги пробвах и ме заинтригуваха опаковките, няма да крия. И си взех от любимият Серо Зинк на La Roche, един от продуктите, който аз много обичам да поръчвам от Езо. Вече може да го намерите у нас в аптеки. И нов Fondue Ten, защото моят вече започва да привършва, фокусира най-накрая. Този път си взех Dior Forever и както виждате е в най-светлия нюанс, защото аз съм мега бяла. Това е продукта, който следях в наличност дали ще е скоро, конкретно заради цветът, защото нямаха най-светлите два цвята първи и когато ме известиха директно, че е зареден, го поръчах естествено. Не на последно място, ето тази спирала, която аз искам да пробвам от много време, обаче все се случва така, че минавам през другирия, където е изчерпана, затова реших да я поръчам от Езо. Мисля, че почти стигнахме към края. Остана да ви споделя за играта. Правилата за играта са много лесни. На първо място трябва да сте абонирани за моят канал и този на Езо БГ. Той ще бъде отдолу в информацията. Ще изпиша подробно и правилата за участие. Не се притеснявайте, като отворите полето отдолу, ще може да се ориентирате лесно. Също така, коментирайте отдолу кой е вашият любим сайт за пазаруване на козметика и какъв е вашият опит с онлайн пазаруването като цяло. На мен ми е много интересно да разбера и да науча повече мнения. Това е от мен за днес. Ще се видим много скоро в следващото видео. Чао!